Новините на Нова започват с първите данни за изборните резултати. Сега, вече можем да кажем всичко, което се случи през последните часове от сутринта насам. Часът на истината настъпи и така. ГЕРБ остава политическата сила с най-много кметове в цялата страна. Голямата интрига. Коя е втората политическа сила в страната? БСП или ДПС? За това след секунди. Първо обаче, лицата на новите кметове. Да започнем с София. С безапелационна победа за Йорданка Фандъкова. За нея се гласували, виждате, впечатляващите 60% от столичани. Фандъкова е начело на столицата от 2009 и ще остане още 4 години на този пост. Втори в града се класира кандидатът на реформаторите за Вили Лилков. Гласа си са дали 10% от столичани. Или само с 2% повече от гласовете за номинацията на БСП в София Михаил Мирчев. Вторият по големина град в страната. Пловдив. Отново победа за ГЕРБ, но не така категорична. В битката за втори мандат досегашният кмет Иван Тотев получава 37%. Следва го бившият кмет Славчо Атанасов. Съответно с, виждате, 20% от гласовете там. Кмет ще бъде избран следващата неделя. А интересното е, че и на предишните местни избори същите двама кандидати отново се видяха на втори тур. И тогава именно Тотев стана кмет на града. Сега към Черноморието. Първо Варна. Варна избра Иван Портних да управлява и през следващите 4 години. Кметът на ГЕРБ получава одобрението на 58% от варненци. Втората позиция в Морския град е за кандидата на реформатори и на патриоти. Това е Чавдар Трифонов, който получава все пак в пъти по-нисък резултат или 12%. А къде е Кирил Йорданов? Емблематичният бивш градоначалник, управлявал 14 години морската столица, прави опит да се завърне сега. Варненци обаче му отредиха чак 6-то място в състезанието днес. Поглед към Бургас и към безспорно най-впечатляващият резултат днес. Димитър Николов печели трети мандат с гласовете на 84% от бургазлии. Втората позиция в града е за кандидата на НФСБ. Това е Бойко Миращийски с 6% от гласовете. Слизаме надолу към Южна България. Първият град, който ни интересува там, е Кърджали. Каква е новината от Кърджали? Новината е, че новина няма. Напълно очаквано кметът на Кърджали отново е Хасан Азис. Той е пред вас от Движението за права и свободи. Всъщност кметския кабинет там не е сменял обитателя си вече 12 години. Този път резултатът на Азис е с около 25% по-висок от този на втория в надпреварата. Именно кандидатът на ГЕРБ в града Илия Илиев. Преместваме се с 50 на километра на север, в Хасково. И резултатът там е, че нямаме избран кмет. На балотаж следващата неделя отиват кандидатът на ГЕРБ Добри Беливанов и досегашният дългогодишен кмет на града Георги Иванов за Беливанов. Днес гласа си са дали 49,5% от хасковли или предината му пред Иванов е с около 19%. Битката за управлението на Видин към Дунав. Кмет ще бъде избран и там след седмица. Но нещо много интересно. На балотаж отиват Русица Кирова, издигната от коалиция Единни за промяна, и кандидатът на ГЕРБ в града. Това е Огнян Ценков. Ценков и след днешният вод заедно с Кирова, разликата помежду им, виждате, е много малка. Тя е в полза на дамата, но е по-малко от 1%. Затова състезанието там следващата неделя наистина ще бъде много успорено, много интересно. Да слезем отново към Югозападна България, за да видим каква е ситуацията в Благоевград. Тя е ясна. Вече има избран кмет. Кандидатът на ГЕРБ и настоящ градоначалник Атанас Камбитов запазва кабинета си за следващите 4 години. За него гласа си са дали 56% от гласувалите благоевградчани. Втората позиция там е за кандидата на Българската социалистическа партия Милан Богдански. Той печели 11% от гласовете. Кой ще седне в кметският стол на Шумен след днешният вод? Сега ще видим. Любомир Христов
от ГЕРБ получава 37% от гласовете в града. Втората позиция е за кандидата на социалистите Иван Иванов с 19%. Или казано по друг начин, балотаж следващата неделя. Хората в Шумен оставиха това за след седмица. Но нещо много важно. Колко българи всъщност отидоха до урните днес, за да упражнят правото си на глас? Резултатите са пред нас. Вижте ги. Равносметката е 46,5% е била избирателната активност при гласуването за кметове и за общински съветници. А и другото нещо важно, което следим днешният ден, референдумът, от участвалите в него, 71% са отговорили на въпроса, зададен в референдума с да. С не са отговорили 27%. Но, както стана ясно вече, тези резултати остават без особено значение, защото референдумът е неуспешен. Именно заради избирателната активност. Ето, погледнете, за дистанционно гласуване по електронен път, това беше въпросът в референдума, са гласували 35%. 35,3. А това с други думи е с 14% и половина по-малко от активността на последните парламентарни избори. Именно това е условието референдума да е валиден на него, да са гласували повече, отколкото на последните избори.